Сега, Гордачков, ще обобщим резултатите от консултациите или преговорите, които бъдат от този момент ГЕРБ да се стане на правителство, евентуално да прогнозираме тези, които остават. Да започнем с преговорите с БСП. Аз лично погледнах положително на това, което се случи, защото бях преговори, в които се потвърди това невъзможността да управляват заедно, но пък бяха формулирани различията много по-ясно, отколкото през цялата предизборна кампания. Това е плюс. Да, това е хубава забележка. Не се бях замислил за нея. Защото всичко в българската политика върви под формата на задкулисен пазарлък, а тук наистина двете страни очертаха основни различия, може би защото не са имали и предварително намерение да се коалират. И за мен е добре, че БСП не се подаде на изкушението, въпреки че вътре в партията имаше гласове. За мое занаде, едни от най-големите така критикари на Станишев или на досегашната линия на партията, като Георги Кадиев, се изказаха така по-отворено към ГЕРБ, да, изведнъж. Но, да, слава Богу, това не се получи. Казвам слава Богу, защото все пак някакви принципи трябва да останат в българската политика. Трябва да има някаква опозиция. Като виждаме как всички малки партии са залетели да управляват. Така че това беше добре. От друг е въпросът дали БСП от тук нататък ще успее да превърне това в капитал. Защото ролята и на опозиция е много добра. Тя наистина, както написа наскоро един автор, е по-силна в опозиция, отколкото в управление. И ако успее да се консолидира на базата на тези принципи, които бяха очертани, и на категоричната опозиция на ГЕРБ, ще умее да участва в следващото управление. Да, кажете, една партия се консолидира, когато е в опозиция, не когато управлява. Точно така. Тогава вече лакомията ги разделя. Значи, ако оставаме на това мнение, че консултациите с БСП послужиха за по-ясно очертаване на различията, според мен пък разговорите с ДПС послужиха по-скоро за прикритие на вече договореното. Имаше някои опасения, които е ясно, че ДПС ще подкрепят. И Бойко каза, ние не искаме подкрепят, ама те, ако не подкрепят, нищо против. По-скоро ДПС е леко разтревожено да не бъде унизено от другите партньори в евентуалната бъдеща коалиция или управление да искат някакви санкции срещу тях, а пък ГЕРБ пък се притеснява да не би пък прекалено да лъсне съглашателството им с ДПС. И по този начин те уж не се разбраха, но в действителност договорката си остава. Точно така, и белег за това е новината от тези дни, че господин Борисов е оттеглил съдебния си иск срещу Йордан Цонев, който го нарече мафиот и сикаджия. А защо го оттеглил, няма обяснение. Това означава, че там договорката е ясна. Впрочем, аз искам да припомня, че до тези избори се стигна, след като ГЕРБ и ДПС се разбраха да управляват заедно, иначе нямаше да има предсрочни избори. Така че тези пък преговори послужиха за опит за маскиране, по-радикално говорене от страна на господин Местан, повод Бойко Борисов да каже, ето, нали ви казах, ние нямаме нищо общо с тях, те няма да ни подкрепят, прах в очите. Тук е въпросът, обаче трудността идва от там, че една от националистическите партии ще трябва да участва в управлението. Не една, Атака със сигурност няма да е сигурно, но това ще е Патриотичния фронт. И тук за ДПС има един огромен проблем. И много е трудно да видим как ще изиграят в пленарна зала тази своя подкрепа. Сигурно тя ще бъде маскирана под формата на определени приоритети за националното значение или политики. Както Атака подкрепеше ДПС и ГЕРБ. Сега ДПС ще подкрепя пък Патриотите. Точно така. Точно така. Но наистина реалността е такава. Управляващите са ГЕРБ и ДПС, и в момента тези преговори се водят само и само за да се намери подходящият дизайн, подходящата фасада на тази скрита коалиция. А има и още една скрита цел, и тя е, според мен, за преговорите, които бяха вчера с реформаторите. Вече е ясно, че Бойко Борисов иска да разцепи реформаторите. Значи, аз мисля, че се договорят цялостно, ще направят отстъпки. Реформаторите качи направиха някаква отстъпка за това, кой да бъде председател на партията, но за да няма никакви проблеми после с тях, то ГЕРБ играе твърдо, който ще внесе разкол в
И тогава с половината от тях плюс патриотите, там и евентуално още някакви, че могат да им изгледат сметките. Даже аз като гледам листата на реформаторите, не споменят, с 80% той може да, да направи такова да, разцепване. А мисля, че ГЕРБ дори подпомогна реформаторите в тази кампания. Какво имам предвид? ГЕРБ им отстъпи няколко регионални бизнесмена, които купиха гласове, които можеха да го направят за ГЕРБ. Но в Хасково това стана, мисля, че в Бургас се е получило така с един известен български бизнесмен, който до сега подкрепеше Първанов, но излежа, че подкрепил и реформаторите. Така че Борисов си отгледа тази, така, тази патерица, но беше много ударен от това, че първо ГЕРБ получи малък резултат, а не обещаните му 100 парламентарни гласа. И от друга страна, че реформаторския блок, въпреки че се представи добре при ниската избирателна активност, не събра достатъчно гласове, за да могат да направят само една коалиция дясна, която да маскира идеално всичко без допълнителни патерици. Аз мисля, че реформаторите започнаха да се разцепват преди да влязат в това народно събрание. Това беше най-голямата измама на изборите. Те лъжиха хората, че са заедно и се явяват като някакъв единен субект. От преговорите трябва да отбележи, че Румяна Бъчварова се държа доста адекватно, като каза, аз не знам с кого преговарям. Значи, хора, които са тръгнали да реформират цялата държава, не са били така добри да направят собствената си идентичност, ако щете, да, юридически. Те не са никой в този правен мир. И мисля, че Борисов ги тегли един по един през лични разговори и лични отстракирания, кара ги те да се ревнуват един друг и всъщност да следят цялата битка до едни постове, каквато и ще стане. Според мен в момента те преговарят за постове на лично ниво и за някакво лично уреждане, а не за политики, реформи и така нататък. Забележете какво противоречие се появява. Господин Радан Кънев каза, ние искаме радикални реформи в правосъдието, което е огромно нещо. Но това правителство ще трае 2 години. За 2 години каква радикална реформа може да предложиш? И от трета страна той казва, тези реформи се нуждаят от огромна подкрепа. Но ние изключваме БСП и ДПС от всякакви други разговори. Как можеш да изключиш двете от най-големите партии, когато искаш да правиш радикални реформи, сигурно свързани с промяна на Конституцията. Така че тези приказки са само за парлама и реформаторите вече са се дали на Борисов. Въпрос е да го направят така, че да не е толкова срамно, но аз не виждам как могат да избегнат тази ситуация. Много жалко, точно така. Днес ли с патриотите, мисля? Днес, да. Много съм любопитен. Това на какво ще те служи? Тук дали пък няма това да послужи малко на изясняване позициите на патриотите, защото те протест са много различни. Мен Симеонов ме е най-интересен. Да, на мен също. Каракачанов, окей, ясно, той е готов на компромиси. Слави Бинев си дигне малко пиан и така. Сами Симеонов дава едни много интересни позиции, твърди, без да изостри тона. Но те трябва да приглътат някакво неща, те трябва да... Не знам... Макар, че за ДПС ще приемат някоя уговорка най-обща. Да, защото те са по-умерени. Валери Симеонов е непредвидим и това е за мен е интересното да. Тук. Той се държи мъжки с достоинство. Може да формулира добре тезите си и е показал, че е самостоятелен играч. Той да. Не е като останалите, които малко като палята се навъртат около Борисов и чакат благословия. Тоест, той си знае цената и ще видим на каква цена ще се продаде и до кога. Защото мисля, че първите, които може би ще се оттеглят от едно бъдещо правителство, са именно те поради този характер на Валери Симеонов и доколкото знам, при тях купуването на гласове не е било толкова ярко изразено, колкото при другите политически сили. Тоест, те имат влияние реално и през телевизия СКАТ, и през поведението на Симеонов. Там има един конфуз с колегата ни Велизар Енчев, който до всеки ден правише страшни предавания срещу Борисов по СКАТ. Сега ще трябва да управлява с него, но той ще си реши този вътрешен проблем. Той и Слави Бинев пък какви ни прави? Слави Бинев говореше и за Кунева някакви ужасни неща. Сега ако трябва те заедно да управляват, ще стане много интересно. Слави Бинев и Цветозар Томов. От по-различен език, разбира се. Както и Цето беше един от най-яростните противници на Бойко Борисов, но като му дадоха поста в ЦИК и той каза, че пък Борисов бил симпатичен в опозиция. Това беше за мен, между другото, едно от най-големите лични разочарования. Да, точно така. Така че има възможности, но всичко това е предпоставка за едно нестабилно правителство. Но според мен правителство все пак ще има първо, защото
Борисов също не е сигурен в нов свой успех. Второ, защото при нови избори БСП може да се консолидира и дори да се коалира с АБВ, така че да направят една по-голяма платформа и тогава ще трябва да управлява с тях, което ще обезличи него. Трето, малките партии нямат пари за повече кампании и за купуване на гласове. Те сега са влезли в парламента, няма да пропуснат този шанс, особено когато имат шанси да управляват. За мен е голямата въпросителна е АБВ. И е нещо, което вчера реформаторите също казаха и ме изненада, те не включиха АБВ сред списъка на невъзможните си конкуренти. Което мен много ме очуди. Вече да, това е за първ път. Именно, за първи път до сега Бойко не го споменаваше. Вижте, никой не говори за АБВ, а това е много интересно. Те сами започнаха да казват, ми не няма пък да участваме, защото се усетиха обидени. Да, да, може би, или пък изчисляват, че ако влезат в тази коалиция, това наистина ще е техния край, а те имат акции, за да ги продадат на БСП в един по-късен етап. Що се отнася до България без цензура, според мен там разговорите са излишни, всичко е ясно. Той ги остави, отстъпи ги на ГЕРБ и замина за Брюксел. Точно така. Вече от тук нататък е въпросително дали тези хора ще играят с Делян Пеевски, дали с скритата някаква лимонка на Делян Пеевски, дали Борисов не иска да се съюзява с тях, за да не добие прекалена зависимост от ДПС през този начин. Но сега поведението на Николай Бареков и на неговата партия, ясно на всички, няма какво да се коментира. Въпросът е, че той не успя да се превърне в онзи фактор, ние сме говорили в други предавания за това, без който не може да се замине и може да стане малко излишен в един момент. Да. Значи изненади няма да има. Според мен не, ще има правителство на безобразните компромиси, което сигурно ще трябва до година до местните избори, ако не и по-скоро, защото това са несъвместими идеологии, най-вече характери и най-вече алчност и апетити. Почти 90% от хората там участват заради личната си реализация, което личи от публичните им изяви и приказки, а не заради принципни въпроси или някаква идеология. Благодаря ти. Благодаря аз.